Ако искате да прехвърлите всичките си контакти от Facebook в удобна за използване таблица, това може да направите през акаунта си в Yahoo. Влезте в пощата си в Yahoo и отидете на контакти. От падащето меню Actions изберете Import Contacts. След което изберете Facebook. Влезте в акаунта си в Facebook. И изберете Запази.